БГ. Тук. Да, днеска ще играем Еглас. Макар че той игра никога не съм играл. Както и аз. Я показа и ни каза, че е много забавна игричка. В момента сме с един тим, ето дай Божил Кодък БВ, Петников. Така, може ли да ми дадеш сега думата на мен и аз да се представя? Добре. И какво става, хора, аз съм Кодек БГ. И тук с мен не са, както разбрахте, Diamond95, Данил Божилов и Гулгино БГ. И не знам какво щяхме да играем, но както и да е. Сегварс. Сегварс, да. И не знам кога почваме, да се знае. Пичове. Нямаме скинове, което... Кит Билдър ще няма. И аз ще взема билдър. Защото аз нямам. И аз нямам. Като почнем, има една машинка, дето ни дава айна. Ние събираме айна. Има един вилиджър, с който трейдваме оръжие и брони, така и храна и И блок. така се пиеме с другите. Да. Който ти им остане побеждава и Майнахме едно яйце в една кула и тя се казва. Значи имате предвид, че това горе-долу е като Team Skywars. Team Skywars. Няма с повече фото. Просто правиш някакво яйце или какво там. Имаме айван с една машинка, да отключваме код, най-скъпите нива, и с код да отключваме... И хора, почваме след 40 секунди. Аз сега се пускам моя любим тичапак NGC Natural, защото ме кепи. Къде Кодека да го видя хубавото му лице, красивото му лице. На вас така лаги ли ви? Не. Не. Ето Ето го, прекрасният Кодек му. Брат върву с 30 FPS, надявам се да е добре. Аз не знам с колко съм. Аз не му юзик бе. Аз съм с 50 FPS и ми върви като поддаване. Аз си пуснах един тичапак, който моля ми отведете. Дали да е хубав или да не е хубав да продължавам. 10 секунди, дали е хубав да продължавам и с него. Сами зацепаха всички хора. На мен все още не. 10 секунди изписа. 15 секунди. Почнахме. Тук Даниел Божилов, Гулдино и още два пичове. Да, пичови, които са пичови. Ето ни го ето. Ама къде е машинката, бе? Двама яки пичови, които са скипани с трите секси Алекси. Къде машинка? Аз също не съм казал, бе. То си взе с всичко. Не, вече има. Тебе за какво? Аз си седя в въздуха. Лаги. Да, сте видя. Там лети. Аз бих майрон. Значи аз... Брат, аз не знам какво се прави. Събираш тук има една машинка заедно. Шш, дай малко до мен. Диаманти е Мексико. Съвсем диамант. Там спорти до лайк. Чувак. Аре бе, код ми дай. Аз си взема... Аз също съм си във въздуха. Я тук ще Iron, братле. 17. Жени го, вие И там виждам още. Ами лаги така хубаво. Братле, лагда ми така хубаво. аз лепвам. Нали, братле? Така. Защо ми брана ти иска такова? 18 за един стоун меч. Че мизерия. Ако имате малко в повече Iron, можете да ми дадете, защото няма да е зле. Да, сега след. 35 Iron. Да, аз нямам да гледам. И ми някакъв ми взе
Окей. По-добре. Аз ще отворя. Така. Към... Yes! Пуснах злато! Аз ще би чакал. Да! А тук има ли диаманти за диаманти? Има. Да. За злато. Аз ти имам за диаманти. Тук има и злато, ама трябва с злато да ги получи. Съм включил с злато това. Имам стоун меч. Тук си събирам айрон, събирам злато. Въпрос, къде е за диамантите? Най-отгоре. Колата май. Добре, кой пише? Банките. Ми спри да пишеш. Виж какво пише. Няма да виждам. Така, че е 30 айрон, Аз така. мога да не ти казвам как си играе. Тя си е така скеп. Той лети горе във въздуха. Летеше горе във въздуха. Това хора по-добре. Ох, отивам да си взема. Кой иска айрон? Арче. Аз няма да кажа къде са диамантите на вас. Димант? Да, ето аз включих голда, сега да ги включа. О, колко Трябва да ти къде се играе диамант. Уй, май хуци. Така хора. Дато, А, зелените са на... Сините лата умреха. Ясно. Какво рада, чао. Що? На колата. Ти умря ли? Сега ще взимам. Не мога да вляза. Бата, сега ще Добре, да бега, Даниеле. Ще ми кажа, аз го отключих това, не ти. Не, аз го включих. Да, бе, Аз бега, бе. Аз да викам да почнем много клипа. Чао. Чао. И добре, хора, станахме само един. Годин бях се разсърдичен. Да, садна, защото е... Как да е? Не знам, Аз що качи садна. горе. Аз качи горе при моето яйце. Сега ще го ограда с блокчета, защото съм момент. Той. Се блокчета. Брат, тук някой е строил. Така, аз гърдих. Тук че не може. И от нас ще умират. О, колко айра. О, фук майле. Колко злато, бат. О, колко айра, бат. Майко. Аз тук преграждам братле да не дойде да ни изтепат. Така, диамантите ги търся. И аз не мога да ги намеря. Аз ги намерих. Добре. Владка! Намерих диамантите, ама как да ги намерих? Как да ги включим въпрос? Диамант. Фак. Нямаме много. Те идват. Окей. Оп, двама за. Хелп ми, брат. Влизат. Така минава. Да, те са кисва. Шила. О, кил! Аре, кюри го, бат, сирена. Не, уби ме! И аз го убих, той ме уби. Да ни върнат начало. Брат, сега почваме нажало ли? Попена? Взимам заедно. То ми се голда, батица. Значи да ми вземи голда. Йорекс! Не! Умри! Държ се, Дани! И аз умрях. И аз викам да ходим малко на... Знаеш ли какво? На Skyward, защото ми се цъка. Аз спирам да пълно. Шо? Будка игра. И окей, хора, това ще е всичко за този клип. Благодаря, че ни гледахте и до скоро.